Настани се удобно в седнала поза. Може да поставиш възглавничка под седалището, за да изправи гръбчето и да увеличи оптимално отпред пространството за бебето. Дишай, издишай дълбоко. Постави длани върху корема и бебето. Затвори очите си. Представи си го как е вътре, сгушено в матката, но то усеща всеки звук, който идва отвън. То усеща твоите мисли, то усеща в момента в твоите ръце. Можеш да сложиш леко усмивка върху лицето си и да му изпратиш мисли пълни с любов, пълни с светлина, пълни с майчина благословия. Дишай, издишай и постави длани върху коленете и от тук с вдишване хубаво главичко отпусни назад към тила, изправи максимално гръбчето. При издишване прибери коремчето навътре, наведи главичка към гърдите. Сякаш разиграваме котешко гръбче от седнало положение. И отново вдишай главичка, отпускаш назад. И обратната позиция, главичка към гърдите, прибираме коремчето, хубаво гърбаво гръбче назад. Движи се бавно и внимателно със свой ритъм. Нека движенията следват въздуха. Направи толкова повторения, колкото са ти приятни. Усещай как със всяко повторение гръбчето ти става все по-гъвкаво и изпълнението на упражнението става все по-приятно. От тук сключи длани и ги постави отзад на тила. Отпусни главата надолу към гърдите. Дишай, издишай в тази позиция, като наблюдаваш гръбчето през това време да бъде изправено и без да натискаш главата с ръце, тя е наведена просто от самата им тежест. Лактите са широко в страни, дишаме, издишаме през носа. Бавно изправяме глава, сваляме ръце, от тук поставяме лява ръка на постелката до нас, а дясна поставяме върху ляво ухо. Главата отново под тежестта на ръката се накланя надясно. Отпускаме се под тежестта на ръката, без да натискаме. Очите са затворени, дишаме, издишаме в тази позиция. Наблюдаваме тялото си, наблюдаваме начина, по който се чувства. И нека винаги вниманието да бъде насочено там, където е движението, където е работата, където е напрежението. Сменяме ръцете, дясна ръчичка до нас на леглото, лява ръчичка прехвърляме през главата и отпускаме върху дясно ухо. Главата се накланя наляво под тежестта на ръката, без да натискаме. Очите са затворени, дишаме, издишаме, смисъл насочена на там, където е разтягането. Дишаме, издишаме и освобождаваме ръцете. Сега поставяме и двете ръце с пръстите навътре към нас, зад нас. И бавничко се отпускаме назад. Хубаво отваряме гърдички и отпускаме темето свободно да виси назад към леглото. Дишаме, издишаме в тази позиция и се наслаждаваме на увеличеното пространство отпред за бебето. Бавно излизаме от позата. И сега бавно и внимателно с вдишване, хубави кръгове с рамене напред, нагоре и назад. Отново с вдишване напред, нагоре и назад. Хубаво раздвижете плешките.
Дишвайте като тръгвате, издишвайте на връщане, наслаждавайте се на движението. Не бързайте, правете го в свое собствено темпо. Нека очите бъдат затворени, за да наблюдавате ефекта върху тялото. И от тук отпускаме лява ръчичка на леглото до нас, дясна право нагоре, погледът е нагоре. Отново очите са затворени, за да не се разсейваме. Дишаме, издишаме в тази позиция. Разтягането в дясната част на тялото трябва да бъде приятно. Отново оставаме в позата за толкова вдишвания, колкото ви са удобни и приятни. Сменяме ръчички, дясна ръчичка отпускаме до нас на леглото. Лява сочи право нагоре, погледът е към нея. Отново не се напрягаме. Разтягането в лявата част на тялото трябва да бъде приятно. Ако случайно е прекалено, връщате малко позата нагоре, т.е. не стигате до лакът. Бавничко излизаме отново от тази страна. И с вдишване дясна ръка отива върху ляво коляно, лява ръчичка назад, на леглото. Погледа сочи назад. Дишаме и издишаме в тази позиция. Много леко и приятно усукване. Винаги държим очите затворени, когато можем да си го позволим, за да не разпиляваме енергия, за да бъдем съсредоточени вътре в себе си. С издишване се връщаме в център и с ново вдишване сменяме ръцете. Лява ръка отива върху дясно коляно, дясна ръчичка зад нас. Погледът сочи назад. Дишаме и издишаме. Наслаждаваме се на позата, наблюдаваме ефекта, който предизвиква в тялото. Бавно се обръщаме напред, дишаме, издишаме. От тук изнасяме стъпалата напред, допираме ги едно до друго в пеперуда, хващайки ги, изправяме гръбче и започваме бавно и внимателно да пружинираме с колене нагоре-надолу, в темпо, което ни е удобно и приятно на нас. След това ги отдалечаваме малко повече от седалището, отпускаме ръце в страни, насочваме главичка надолу, дишаме и издишаме в тази позиция. Напрежението в таза трябва да бъде отново приятно. Бавно се връщаме назад и сега лягаме по гръбче със свити колене, отпускаме се, повдигаме ляво кръче върху коляното надясно и започваме кръгчета с левия глезен, първо в едната посока, после и в другата посока. Така ще раздвижим енергията в цялото тяло. От тук бавно сваляме кръче и започваме да правим кръгчета с самото стъпало. По този начин раздвижваме колянна става, като отново първо въртим в едната посока, след това сменяме посоката и въртим кръгчетата в обратна посока. Отново темпото трябва да бъде бавно, така че да ни е приятно. От тук сваляме и сменяме кръчета. Повдигаме дясно кръче, раздвижваме дясното глезенче първо в едната посока, после в другата посока. От тук повтаряме кръговите движения за колянна става. Бавно и внимателно обрисуваме кръгове с стъпалото, първо в едната, после и в другата посока.
Връщаме стъпалото на пода. От тук повдигаме ляво краче с глезен над дясното коляно. С двете ръчички придърпваме дясно краче бавно и внимателно нагоре към нас, към гърдите. Още да започнете с леки пружинирания. Когато установите точно докъде напрежението е поносимо, да задържите крачето, задържате по този начин. Дишате и издишате през това време. Можете да останете в позата за 5, 6, 7 или 8 вдишвания, толкова колкото ви е удобно и приятно. Тук напрежението е в външната част на ляво бедро. И отново сменяме с другото краче. Качваме десния глезен над ляво коляно. Придърпваме ляво краче над коляното към гърдите. Леко пружинираме, за да намерим своето място. И отново задържаме позицията и на тази страна за няколко вдишвания. Бавно отпускаме крачета на леглото и от тук хващаме и двете колене и започваме да ги правим кръгови движения с коленете, така че раздвижваме и тазобедрените стави. Първо движим навътре, 7-8 повторения, след това сменяме посоката, движим кръговете навън. Отново 7-8 повторения. Движете се с темпо, което е удобно за вас. И от тук вдигаме стъпала нагоре, успоредно на тавана и се опитваме да поставим длани върху стъпалата. Коленете са широко разтворени в страни по посока мишниците. И когато се установим в позата, бавно се улюляваме наляво и надясно. Това е поза щастливо бебе. Масажираме гръбначен стълб. И бавно излизаме от позата, поставяме стъпала на леглото. От тук се наместваме така, че дланите да докосват петичките. И с вдишване бавно повдигаме ханша на 10-15 см. Задържаме в тази позиция за няколко вдишвания. Тук, ако сте правили комплекса за тазовите мускули, можете да включите заключване и отключване на интимни мускули. С издишване отпускаме ханша на земята, прехвърляме длани над главата и отново с вдишване повтаряме движението, като повдигаме ханша от леглото. Задържаме, включваме заключване и отключване на интимни мускули, мускули на влагалище, мускули на сфинктера, задържаме и отключваме. През цялото време дишаме и издишаме през носа. И повтаряме за трети път с вдишване. Повдигаме ханша нагоре. Отново работим с интимни мускули. Дишаме, издишаме през носа. Бърдичката сочи право напред. Ние въртим. Отпускаме ханша на земята. Дишаме, издишаме за почивка. И от бавно и внимателно отпускаме и двете колене надясно, след това наляво. Движението трябва да бъде приятно, плавно и бавно. И двете колене трябва да стигат до леглото. Държейки ръцете над главата, пречим на пълното усукване на тялото, което в този момент за нас е противопоказно. След това повдигаме крака и от изходна позиция с свити колене ги отпускаме в страни.
опираме стъпала едно до друго, като при пеперуда. Оставаме в поза богиня за кратка релаксация. Бедрата са отпуснати към леглото, без никакво усилие, без никакво напрежение. Дишаме и издишаме с затворени очи, наблюдаваме ефекта от практиката, наблюдаваме цялото си тяло, вдишваме и издишваме и си представяме как енергия, кислород и прана достигат до всяка една наша клетка, достигат до всяка една клетка на нашето бебе. Дишаме, издишаме. Мислено преминаваме през цялото тяло, за да видим дали няма някъде някакво напрежение. Мислено визуализираме стъпалата, глезените, пръстците, коленете, бедрата, ханша, коремчето и бебето, гърдите, гръбчето, целият гръден кош, целият гръбначен стълб, раменете, ръцете, лактите, китките, дланите, врата, скалпа, лицето. Представяме си как всяка една част е отпусната, релаксирана и спокойна. Ако случайно някъде усещате някакво напрежение, просто насочете дишането натам и констатирайте как то се разсея и изчезва. Насладете се на почивката, насладете се на тялото си. Мислено благодарете на ум за практиката. Мислено благодарете на ум за всичко, което имате. Мислено благодарете на ум за бебето. Дишайте, издишайте, дълбоко и релаксиращо. И за да излезете от поза богиня, внимателно прехванете колене от външната им страна и бавно приберете крака един към друг. След това минете на едната си страна и бавно се изправете. Намасте!